сега ще покажа малко една малко по-особена техника, малко нестандартна. Стъпвам стока тук вътре в неговите и му хващам петата. Става се костия и става моят другия крак между неговите два. Сега с тази, когато съм се подкрал, му хващам петата. Тук, това коляно, което е свободно тук, и го вкарвам тук. Ръката вържи бедрото. С тази, която хванах първоначално, искам и хващам другата. Взимам сайд позиция. Айде още един път. Стъпвам. Хващам. Взимам сайд. Стъпвам. Взимам такова. Хоп, този крак идва тук. Сядам и хващам петата. Не така, а само така. С тази ръка, с която е свободна, тя е хубаво да му превърш. Така. Сега вкарам това коляно тук. Хоп. Хващам. Закачвам другото тук. Тук имам две опции. Едната е на сиси. Да закача. За по-сигурно. Да вземем отново сайта.